Здравейте на всички! Радиото ли? Да, радиото е. Здравейте на всички зрители! Вие сте с новото предаване на Епания Гъст. Гъст. Тази вечер, сутрин, ще имаме... Ало? Да! Обажда се един афектиран слушател. От какво сте афектиран, господине? Ами... Тук гледам някакъв расизъм в Фейсбук. Расизъм във Фейсбук? Да, пълно е навсякъде. Нас циганите никой не ни брои за хора. Така е, господине, живеем в такава държава, дето политици са виновни за всичко. И турците и циганите включително. Турците и циганите са виновни за всичко в България. Искам да чуваме нещо на Блинк. Имате ли Блинк? Глинк? Клинк, да. Сещам се един, дето се опита да открадне Коледата, ама това беше Гринч, май. Ага. Може да ви предложа на Кристина Агилера новата песен. Вау! Да чуем! Ало! Мисля, че има зрител на телефона, както да ви припомня, само темата беше дали като гаджето ти се шиба с друг, това е окей. Да чуваме зрител, какво мисли по въпроса? Сашо Диков е педерас.